Stand up! Стани и се би, глупав индианецо! Хайде! Хайде! Пустинният ястреб. Филм на Съединените американски щати. Участват Джон Хеймс Нютън, Джуди Арансън, Сам Де Франциско, Майкъл Фоли, Робърт О'Райли и други. Музика Рой Равио. Оператор Дейвид Дъди Намир. Сценаристи Айзак Флорентайн и Джим Лотфи. Режисьор Айзак Флорентайн. Къде отиваш? Не се тревожи. Ей, сега се връщам. Къде съм бил отивал? Томас? Какво става, амиго? Покрил се е някъде. Томас? Мамка ти! Ставай. Под дяволите. Е, какво? Страх те е да се биеш? Сега ще те убия. Дяволите, ястреб, как издържаш на тая жега? Сякаш са ми пъхнали чушка в задник. Ей!
Ей, стига, бе. Това е скъпо веществено доказателство. Господи. До тук беше, Лари. За какво говориш, по дяволите? Няма повече да рискувам живота си за разни дребни търговци на марихуана. Да не мислиш, че на мен ми харесва тая проклята пустиня. На заболекар бих отишъл с по-голямо удоволствие. Върви тогава и стига си харчил парите на данекоплатците. И аз като теб си мислих, че това е операция на Сантос. Чист кокаин. Лари, губиш си времето. Дори не сме сигурни, че този Сантос съществува. Съществува и още как, но ще го пипнем. Ти си оставай шериф, но аз се отказвам. Много благодаря, заместнико. Сигурно очакваш да патрулирам сам из цялата проклята пустиня. Не, нищо не очаквам, Лари. Виждам, че добре използваш ножа на дядо си. Знаеш ли, че той беше най-добрият следотърсач по тези места? Баща ми казваше, че можел да проследи Сьонга скачаща нагоре по течението посред нощ. С завързани очи. Точно така. Как ще свързваш двата края тук? Спестил съм малко пари. Когато свършат, не знам, ще продавам самоделни индиански сувенири. Е, за всичко си помислил. С изключение на едно. Приятелството. Лоялността. Не ме гледай така. Ако не бях аз отдавна да си се отдавил в самосъжаление. Изстрелях доста патрони, за да ти осигуря тази работа. Може да не съм голямо градско ченге, какъвто беше ти. Може да съм тъп селски шериф, но нека ти кажа нещо. Аз съм единственият ти приятел. Може би нямам нужда от приятели, Лари. Глупости. Всеки се нуждае от приятели. Се справиш. Ще успея, нали? Само я дръж ето тук и тя ще крутува. Добре? Браво, момче. Хайде, тръгвай. Тръгвай. Секретно достъп забранен. Хайде, хайде.
Неразрешен трансфер. Трансферът извършен. Валенте, там ли сте? Само за момент. Кой е? Боб. О, здрасти. Защо беше заключена вратата? Заключена ли? Съжалявам. Господин Шулц, ви вика в кабинета си. Отиваме и сега. Госпожице Валенте, закъснявате с доклада си. Имам нужда от още няколко дни. Трябва ми до петък. За петък ще го имате. Разбирам също, че работата тук не ви задоволява напълно. О, не, сър. Аз съм много щастлива. Просто брат ми е малко притеснен. Трудно се адаптира. Това е всичко. А сега? Мисля, че никога няма да иска да си тръгне. Учи се да язди. Добре. Надявам се на едно дълго и плодотворно сътрудничество с вас. Аз също, господине. Благодаря. Това бе всичко. Заки? Да. Дръж я под око. Започва да ме съмнява. Видяха ли ви? Добре, качвайте се, нямате много време. Ела с нас. Не мога. Трябва да се грижа за конете си. Не плачи, Антонио. Духом ще бъда с теб. Обичам те, Хорхе. Ами ако те заподозрят? Никога няма да ме заподозрят. Границата е на 5 км на север. Отбягвайте градовете и магистралите и се придържайте към пустинните пътища. До Феникс няма да сте в безопасност. Не се доверявайте никому. Ръката на Сантос е дълга и стига далеч. Купила полицията от двете страни на границата. Вземи това. Вземи го. Вземи го. На добър път. За теб, Хорхе. Благодаря, приятелю. С Богом.
Я. Я. Айн момент, вите. Банкерът е от Цюрих. Извинете. Да, господин Шулц. Ало? Сигурен ли сте? Сменете кодовете. Какво има, шефе? Доведи госпожица Валенте при мен. Веднага. Няма я. Какво? Няма я. Доведете ми него. Сеньор, не ви лъжа. Само глупак би дръзнал да го направи. Не знам къде е. Моля ви. Моля ви, спрете. Хайде. Хосе, мога ли да си услужа с мачетето ти? Господа, позволете на мен и на нещастния ми асистент да ви демонстрираме основите на бойните изкуства. Може би ще приемеш да се защитаваш. А сега виждаме как обръщам своя полза инерцията на противника. Моля, опитай пак. Сега преминаваме в зоната на силова защита. Мой любим момент. Видяхме достатъчно от основните положения. Що се отнася до разпита, първо препоръчвам чупене на китката. След това, чрез елегантно притискане със собствено тегло, раздробяваме лакътя. И разбира се, за финал трябва да ритате. Разчупихме коляното. Никога обаче не нанасяйте фатален удар. Това би осуетило крайната цел. Моля ви, сеньор, накарайте го да спре. Всичко ще ви кажа. Само го накарайте да спре. Да чуем тогава. Момичето ме молеше. Каза ми, че сте се опитал да я убиете. Страхувах се за брати. Тръгнаха на юг, към Мексико Сити. Боб. Добра работа. Сигурно лъже, шефе. На юг. Обзалагам се, че са на север.
Разгласи навсякъде. 50 000 долара за този, който ми я доведе. Жива! Пиеш и караш, а? Искаш ли една? Да, бе, забравих. Бутиските му нас и не пият, нали? Нито чингетата, когато са на служба. Е, да. Половин ден ми трябва, за да се добера до тая проклята миризлива дупка. Проблеми с бричката ли имаш? Карбураторът, обаче го оправих. Може би трябва да я закараш до града и да позволиш на някой бледолик да я прегледа. Какво искаш, Лари? Трябва ли да искам нещо? Да, ти не идваш без повод. Добре. От федералното ми казаха, че двама от хората на Сантос са уфейкали с много пари. Ако успеем да ги пипнем преди Сантос, те ще могат да го разпознаят. Не ме интересува. Сантос е предложил награда. От ФБР също са предложили. Да. А ако не искаш да го направиш за мен или за парите, направи го поне заради твоите хора. Моите хора ли? Да. Децата от резерватите тъпчат се с наркотици. Лари, един човек нищо няма да постигне за тези деца. Вярвай ми. Хайде, бе. Не мога да повярвам, че го казваш ти. Дядо ти със сигурност щеше да погледне по-иначе на това. Какво искаш да направя? Да те целуна по задника? Лари, ако реши да ти помогна още веднъж, ще ми се разкараш ли от главата? Моля те. Ей, помогни ми да намеря тези двамата и ако щеш потъвай после в дън земя, хич не ми пука. Това обещание ли? Бизона има ли рога? Дай да видя какво имаш. Радвам се, че попит. Клауди Антонио Валенте. Мъж и жена ли са? Така изглежда. Тъй или иначе считай ги за въоръжени и опасни. Да, бе. Изглежда толкова опасни, колкото и ти, Лари. Върни се с нас. Шефа иска да те повиши. Така ли? Ето ти подарък, Измет. Не стреляй! Няма да ви нараним. Излезте оттам. Thank you.
Моля ви, господине, не стреляйте. Педро, Хосе, там ли сте? Отговорете. Педро, отговори. Къде сте, по дяволите? Кое е това, момчета, а? От дяволите, отговорете ми, идиоти такива. Не мисля, че има високо мнение за вас. Теб какво те вълнува? Май обичаш да се забавляваш. Да. Не знам кой сте, но настоявам да ме пуснете веднага. За полицейска обява става. Какво е това, по дяволите? Откъде я взехте? Вижте, станала е грешка. Аз не съм престъпник. Счетоводителка съм. Това е ясно. Платили са ви, за да ме върнете? Слушайте, аз имам пари. Защо не ме пуснете? Ще ви платя. Никога не бях чувала за честен преследвач на хора. Аз пък не съм чувал за честни счетоводители. Мисля, че двигателят ви не е наред, господине. Ами, тази сутрин го оправих. Каква е повредата? По дяволите. Как се казвате, господине? От тук тръгваме пеша. Пеша? В тази жега. Предлагаш ли нещо по-добро? Да, имаш радиостанция. Повикай помощ. Чудесно. Тъкмо ще им светнем на уния, къде точно се намираме. Далеч ли е най-близкият град? Около 4 дни пеш. 4 дни? Ще умрем в тая пустош. Много е вероятно. По-добре да тръгнем с него, Клаудия. Ей, как е името ти, господине? Ястреба. Ястреба? Индианец ли си? Жаден съм. Ето. Ей, по-леко, Антони. Това е всичката ни вода. Пий колкото искаш. Имаш нужда. Ястреба е прав. Гледах едно предаване по телевизията за някакъв експеримент на военните. Използваха войници. Казаха, че ако не пиеш достатъчно вода, започваш да се обезводняваш. Нали каза, че до най-близкия град има 4 дни път? Няма проблеми, Клаудия. По телевизията даваха как един индианец в пустинята ровеше под някакъв храст с къси корени и намери вода. Обзалагам се, че и ястреба може да открие такъв храст. Не се тревожи за вода, отиваме към моята каравана. Тя далеч ли е? Един ден път. Тук в пустинята ли живееш? Да. Ей! Не ти ли става самотно? Хайде, почивката свърши. Антони!
Тези койоти са май съвсем наблизо. Няма да ни нападнат, нали, ястреб? Не, не се тревожи. Огънят ще ги държи на страна. Вземи това, Антони. Внимавай, горещо е. Благодаря. Бобът е страхотен ястреб. Особено соса. Ей! Никога не съм виждал такъв нож. Откъде го взе? От дядо ми е. Той вожд ли беше? Не. Не. Беше следотърсач. И пазител на реда. Обзалагам се, че е знаел интересни истории. Разказвал ли ти е някой от тях? Веднъж преследвал някакви конекрадци и те го нападнали от засада. Помислили, че са го убили. А той живял в пустинята 5 дни. Само този нож го е поддържал жив. Намерил ли е после конекрадците? О, да. Проследил ги. И ги убил един по един. Той покуци ли е бил? Какво е това, Антони? Индиански воин камикадзе. Нали ястреб? Интересно определение, да. Откъде знаеш за покуци? Гледах едно предаване за тях по телевизията. Покуци се нарича отпечатък от ръка върху гърдите им. Те се бият с враговете до смърт, независимо от шансовете си. Нали, ястреб? Да, покуци се бие до смърт. Защо дядо ти не е дал този нож на баща ти? Баща ми загина във Виетнам, Антони. Моя баща също загина във Виетнам. Знаеш ли, Антони, дядо ми обичаше да казва, че тези, които са загинали в битка, продължават да живеят в сърцата на хората, които са защитавали. Става късно, Антони. Защо не легнеш да поспиш? Добре. Лека нощ, Антони. Лека нощ, ястреб. Лека нощ, Антони. Ястреб, ти можеш ли да оцелееш в пустинята като дядо си? Не, не мисля. Аз пък мисля, че можеш. Ти се държиш добре с него. Повечето хора се отнасят с пренебрежение. Повечето хора много говорят. Антони има добро сърце. Заслужава някоя по-свясна от теб. Върви по дяволите. Не ме познаваш. Нямаш право да говориш така. Да, да. Грижа се за Антони, откакто майка ни умря. Ясно ли ти е? Слушай. Слушай ме сега. Преди около година бях назначена на работа при един известен собственик на коне за езда. Карл Шулц. Заплатата беше страхотна и отначало бизнеса ми изглеждаше почтен. Постепенно разбрах, че милиони долари в скрити фондове се перат от малки компании из Щатите и Европа. Наркобари. Сантос. Точно така. Интересно. Откъде си взела парите, с които се опита да ме подкупиш? Презирах бизнеса на Шулц. Затова конфискувах парите му. За каква сума става въпрос? За 20 милиона долара. Носиш в себе си 20 милиона? Не, глупако. Прехвърлих ги в секретна сметка, до която само аз имам достъп.
Той ще ме убие, ако ме хване. Моля те, ястреб, пусни ни. Не мога да ви пусна. Ако Шулц е он и Сантус, твоите показания ще са нужни. Само ти можеш да го докажеш. Луд ли си? Той ще ме убие преди да мога да свидетелствам. Няма да припари до теб. Полицията ще те охранява. Полицията е негова. В Мексико може би. Обаче не и тукашната. Твърде дълго си живял като отшелник. Давам ти дума, че нищо няма да ти се случи. Добре. Клаудия, не съм сигурен, че трябваше да тръгнем без ястреба. Има ми доверие. Правя най-доброто за нас. Сигурен ли си, че вървим в правилна посока? Да. Познавам по слънцето. Отиваме на север. Ти си удивителен, Антони. Какво е това? Бягай, Антони! Боже, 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 величайте името Господне. Какво сме хванали? Нали ти казах, отче? Помоли, ще получиш. Клаудия Валенте. Позволете ми да се представя. Преподобният свещеник Асико Карсен. На вашите услуги. А това са моите апостоли Петела и Мазният Джо. Имате ли представа, госпожице Валенте, колко време се лутаме в пустинята, докато ви открием? Сякаш няколко десетилетия. Сега, ако любезно подадете ръка, ще ви върна на законния собственик крал Сантус. Ще прибера 40 сребърника, които той ми предложи за богоугодното ви тяло. Някой да ви е казвал, че имате коса като руното на стадо кози, спускащи се по хълмовете на рая? Не мисля. Махай се от трепка такава. Махай се! Благото агне показва зъбките си и те са остри като на змия. Предупреждавам ви, не мърдайте. Виж ти, сатанинска змио, не можеш да ме нараниш. И имам противоотрова. Аз самият съм противоотрова. Слава на Господа! Маце, това тук ти е проблема. Прете и ни оставете на мира. Моля ви,
Моля, не го наранявайте. Правете каквото искате с мен, само не го наранявайте. Ето това е сделка, която ми допада. Отведете приказното дете, но не го наранявайте. Много. Ей, Карсън, ами ние? Какво вие? Като я осветя със свещения си скиптър, ще можете и вие да й се порадвате. Знаеш ли какво, мое малко агънце? Излъгах. Защото като те започна, няма нищо да остане за тях. Но преди да си хапна от теб, трябва да си кажа молитвата. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now can see. С удоволствие ще ти разпоря задника. Преди да начукам сестра ти. Петел? Къде изчезна? Внимавай! Антони! Скъпи, какво ти направиха? Боли ме, Клаудия. Не се тревожи, не се тревожи, всичко ще се оправи. Ще умра ли и ястреб? Никакъв шанс. Куршумът е излязъл навън. Той е късметлия, Клаудия. Дай ми превръзката си. Сега ще го притисна, за да спрат кървенето. Не плачи, Клаудия. Всичко ще се оправи. Нали, ястреб? Точно така. Ще можеш ли да ходиш? Да, да. Мисля, че да. Добре. Полека. О, Боже! Какво ще правим? Имам една идея. Нали не е много стегнато, Антони? Ще ти дам нещо, което ще те облегчи и ще ти помогне да заспиш. Не, инжекция. Мразя инжекции. Няма да те боли, ще видиш. Ще ме боли. Хайде, Антони, бъди смел. Ястреба се опитва да ти помогне. Не. Не. Антони, дръж това. То ще те направи смел като воин. Не беше толкова лошо, нали? Не. Казах, че ще ти даде сили.
Ти ли си го правил? Да. Харесва ми. Така ли? Тогава можеш да го задържиш. За теб е. Наистина? Сериозно ли говориш? Да. Това е най-малкото, което мога да направя, след като ми спаси живот. Спасил съм теб? Да, спаси ме. Благодаря ти. О, ястреб. Тази снимка твоя ли? Да, това съм аз. А това баща ти ли е? Да, баща ми. А това е майка ми. А защо тя не прилича на индианка? Има руса коса. Антони, почини си малко, хайде. Сякаш съм олекнала с 10 килограма. Благодаря за дрехите. Да имаш излишен колан? Да, вземи мое. От колко време живееш тук? Аз тук съм израснал. Шегуваш ли се? В тази каравана? Да. Дядо ме отгледа. Това беше неговия дом. Ходил ли си на училище? Искам да кажа, имаш ли приятели? Да. Ходих на училище в резерват. Как беше? Трудно ли те възприемаха? Да, може да се каже. Когато не ме биеха, плюеха по мен, наричаха ме как ли не мръсен, метис, такива неща. И тогава се научи да се биеш? Да. Значи, тук си прекарал живота си? Не, махнах се в първи удобен момент. Отидох в Бъркли, после станах Ченге, след това много говоря. Не, не е верно. Ястреб, от какво се криеш? Защо мислиш, че се крие от нещо? Случило ли ти се нещо, като си бил Ченге? Тогава какво има? Съжалявам. Не е моя работа. Да не говорим за това. Не, искам да говоря. Трябва да говоря за това. Убих човек. Нали си Ченге? Това е част от работата. Не беше на работа. През уикенда играех кикбокс. Мисля, че при последния си матч убих човек. Не знам какво се случи, просто полудях. И знаеш ли кое е страшното? Една част от мен самия се забавляваше. Докато го правех, харесваше ми. След това, не знам, напуснах работа. Трябваше да се върна тук. Може би ти е време да забравиш. Ела тук.
По дяволите, шерифът идва. Стой тук, Клаудия, аз ще се погрижа. Здрасти, ястреб. Какво направи? Разменил си джипа за мотор? Да, да, може да се каже. Извез, искам да поговорим. Ей! Ей, по-леко с него! Вече не ти е толкова забавно, а? Хайде! Ела да се позабавляваме! Мадам, моля ви да излезете за ваше добро е. Излезте! Пуснете ме! Какво става, Лари? Госпожица Валенте, толкова се радвам да ви видя пак. Къде е брат ви? Претърсете караваната. Ястреб, най-сетне се срещаме лице в лице. Позволете ми да се представя. Казвам се Карл Шулц. Известен още като Сантос. Може би сега е момента да ви благодаря за всичко, което направихте за мен. За какво говорите? Я помислете за момент. Всеки път, когато хващахте трафиканти, отстранявахте някой от конкурентите ми. Колко ти плаща, Лари? Андрей? Ястреб? Виждал съм как се биеш. Ти уби Мичел в Рино миналата година. Как беше? Ритника на вретеното. Аз съм Бруно Заки. Чувал си за мен? Може и да съм. Забраниха ти да стъпаш на ринга до живот. Защото ги убивах. Биех се с слабаци. Нямах равен на себе си. Това са пълни глупости. Ястреб! Моля ви, спрете! Оставете го на мира! Достатъчно. Убий го. No! Не! Антони, божечко! Не! Не! Махнете я от тук. Ей, ти там. Пусни гъста. Тръгвай. Хайде.
Хайде да се махаме. Хайде, какво чакаме? Хайде. Хайде. Thank you.
Боже, какво е това, по дяволите? Разсен кучи син. По дяволите. Защо го направи, Лари? Имах дълг от хазарта. Сантос дойде и му откупи. Аз му направих услуга, нали знаеш играта? Сгафиш ли, хващате за топките. Съжалявам, не исках никой да пострада. Късно е да съжаляваш, Лари. Дядо ми е участвал в ритуалния танц от 1890-та. Донесе цяла торба скалпове. Винаги съм се чудил какво е това да скалпираш някого. Не ме скалпира, ястреб. Какво стана с момичето? Тя е добре. Вложила е парите в швейцарска банкова сметка без подписа и не мога да ги пипнат. Тя е добре. Умно? Да. Умна е. И е красива. Отвори багажник. Добре. Ти си бил гордост за професията, Лари. Сантос ще откачи, ако загуби дрогата. Това е добре. Може би ще поискам да преговарям. Да, разбирам. Ако си иска дрогата, кажи му да ме чака на скалата Купър утре по обяд. С момичето. Ястреб, доведохте момичето. Шефе, виждам горе. Поздравявам те за възкръсването. Свалете автоматите или ще запаля дрогата. Имаш склонност към театрални ефекти, приятелю. Свалете оръжието. Свалете го, казах. Изглежда сме попаднали в класическа мексиканска мелодрама. Момичето е в мен, дрогата е в теб. Как предлагаш да направим размяната? Ще хвърля факлата, когато тя е в безопасност. Мога да я отнеса от ръката му с куршум. Пуснете я. Изчакай да ти дам знак. Тогава го убий. Убий го. Мини зад мен. Глупак, хванете го веднага. Искам ги и двамата, хайде. Мислех, че си умрял. Знам. Успях да се оправя.
Господ да ни е на помощ. Какво има? Няма никакви стъпки. Изглежда сякаш... Този тип се изпарил. Разпръснете се. Хайде, тръгвайте. Боб, ти наляво. Заки, остани с мен. И да се случи, стой тук. Разбираш ли? Добре. Обещай. Хайде. За всеки случай. Ще внимаваш, нали? Хосе, проверете скалите. Хайде. Ястреб? Ястреб? Как предпочиташ да стане? По-лесно или по-трудно? И в двата случая си мъртъв. Копале. Не действаме правилно. Трябва да намерим момичето. Мис Валенте, хванах ястреба. Сега от вас зависи. Върнете ми парите и ще го пусна. Ако ли не, ще го нарежа на парчета. Мис Валенте! Ястреб! Ястреб! Госпожица Валента е в ръцете ми. Ако не излезеш до три, ще трябва да я застрелям. Едно. Две. Пусни я. Толкова се радвам да те видя пак, ястреб.
Сега ще изгниеш в ада. Хайде тогава. На живот и смърт. Не се тревожи. Това беше урок номер едно. Така. Готов ли си за втория урок? На теб говоря! Хайде! Хайде! Това е свещената земя на моите предци. Туканта ни ще намери вечен покой. Той наистина те обичаше, ястреб.
Текста четоха Наталия Барцкая, Силви Стоицов, Любомир Младенов.